Дали Ню Йорк е точно както го описват в социалните мрежи или е нещо доста по-гадно, ще разберете в този клип. Така че облегнете се назад хубаво и гледайте този клип до края. Уникалният Манхатън с неговите прекрасни небостъргачи. Да видим къде ще свършиме. Дали ще е на Таймс Скуер, Стеличе, дали ще е на Централ Парк. Времето е твърде гадно, че да сме изобщо някъде. Така че ще видим къде ще завършим след това. Телепортираме се на следващото място. Имаме само няколко часа в Манхатън да обикаляме, така че ще гледаме сега след Бруклин Бридж да обиколиме някое интересно място. Със сигурност ще бъдем на Таймс Скуер, но за други места не знам, така че ще видим. Като цяло аз съм бил в Манхатън за 5 дена и съм видял всичко вече, но бих го видял за втори път, защото е наистина много готино и много хубаво. Сега ще видите. Вижте го вижте го бе, сапа буса ще мине точно. Тук буквално ще видите как е същото като по филмите, същото. Сградите, всичко, мишките, мизерията. Готините работи. Сега ще си поразходим по мостчето. Според мен моста е малко оварете, той е просто мост. Мога да го видите, тук. Там е мостчето. Сега ще го видим. За мен е единственото готино, че в Spider-Man пише I love you на него с Спай жена. Така, който не знае с какво е известен Бруклин Бридж, това просто е мост, който свързва Бруклин и Ню Йорк. Това е. Може да е известен с нещо друго, но аз само с това го знам. И много хора си правят снимки на него. Просто защото се вижда една много хубава гледка на небостъргачите в заден фон и затова много туристи идват тук, за да си направят снимка. Иначе моста не е чак толкова сериозно нещо. Сега ще го покажем доста бавно, защото тази камера върти доста бавно. Може да видите просто, че си е мостче. В Ню Йорк наистина може да се припознаеш с толкова много филми и да се чуеш тази сграда откъде ти е позната и да не знаеш, защото е така половината филми са снимани в Ню Йорк. Ню Йорк, като бях тук, беше много слънчев, много приветлив. А сега така точно с този мост се носи малко в Лондон. Точно и те имат един такъв грамаден мост с почти същата архитектура, но обаче скиете, няма как да отречем, че не е хубаво да видите небостъргачите в бекграунд и от двата края. Точно е тук. Тук на рампичката беше написано I love you от Spider-Man в The Amazing Spider-Man. Едновременно виждате количките, които минават до вас. Те се чилират. Вие ходите на дъски. Ако падне някоя дъска, че паднете и вие, ама нищо. Те са го измислили хората. Портите на гигантите. И по принцип повечето хора просто застават ето така, както е Стелича и се снимат с бекграунд небостъргачи. Даже може да видите как ето, те се наредили вече, всеки си е взел място, всеки си е взел спот, така че да може да се снима. Хора, тук има малко по-силен ветрец. Не знам реално колко ме чувате, но се надявам да ме чувате добре. Пресичаме мост, гледай, зад мен е Готъм, бе, зад мен е Батман, ще се спусне след малко с Spider-Man, защото Spider-Man е от Бруклин, бе, и от Ню Йорк, бе. Зависи кой, бе. Няма да ви лъжа, аз бях един от кифлите, които се снимаха. И аз бях един от тези, които застана тук и се засне с небостъргачите. Няма как да пропуснем, въпреки че миналата година сме го правили вече. Тук пак се чувствате като мравка. Всяка една сграда е наистина гигантска, ама гигантска. Всеки един парко място и кола също са гигантски, но пък едновременно някакси е тясно от твърде много хора. Как се получава това нещо? Нямам си и на идея, но е доста приятничко, защото все едно сте във филм. Уникално е нещо, че мирише на пиктя. Важното е, че се чувстваме много добре. И тук просто даже на абсолютно всеки един човек, който му виждате живота и минавате покрай него, може да видите как и той живее живот като от филм. Тук живота е доста забързан. Ако си мислите, че в София трафика е зле и е забързан живота си, нямате и на идея какво е тук. Наистина си ви е бедна фантазията ви е бедна. Тук е толкова забързан живота, че ако отидеш на някое място, което е много населено като Таймс Скуер в Манхатън и застанеш на едно място, може би ще те прегазват като тир. Тук трябва и вие до някъде да сте бързи, когато трябва да сте бързи. Но в момента си чилираме. И другото, което е миналата година посетихме и видяхме една от най-хубавите гледки, е Summit One. Най-отгоре може да се качите. И е наистина уникално. Наистина е едно от най-хубавите гледки. Даже ако мога да намеря клипове, със сигурност ще ги видите, за да видите каква уникална гледка видях миналата година. Тази гледка, разбира се, аз вече съм я видял.
Така че и даже и сутрин, и вечер я видях от Empire State Building, сградата, на която Spider-Man се е качвал, и King Kong, и много други известни филми. Ще видим също така 9/11 мемориала, двете кули близнаци, които имаше атентат в тях и сега вече не са там, но има направен мемориал за почит на починалите. Така че има наистина доста неща, които ще погледкаме и ще се радваме, че току-що изгря слънчице, защото времето беше наистина мрачно, все едно сме в Готъм. Ето даже ние сега точно се намираме до една от телевизионните кули, която беше паднала на 11 септември. Вижте колко добре е направен наистина самия мемориал и той е между другото като бийкън от Майнкрафт. Вечерта свети много силно нагоре. Буквално мога да го видиш от всяка една точка от Ню Йорк как свети, а като си близо от него реално не виждаш. Нали, само отдалече виждаш как един бийкън, брато, озарява небето и буквално може да стигне до някоя друга планета. Но иначе да, и на целия парапет са написани имената на починали, които между другото не мисля, че са абсолютно всички. 100% са повече починалите, отколкото са написани на парапета. Но може би те са били някакви по-големи имена. Не знам. Наистина малко е гадничко, като знаете какво е станало. Но пак това е туристическа дестинация, която се е превърнала след като е станал някакъв инцидент, защото е мемориал към мъртвите, към починалите, не към мъртвите. Сега ще видим и другата количка, която я няма. Тя изглежда по абсолютно същия начин, няма нищо различно, просто е нали, единственото различно е, че са други имената на парапета, но иначе е по абсолютно същия начин. Сега ще я покажем. Абсолютно същите, абсолютно същите. Няма никаква разлика. Много красиво направен мемориал. Можеше просто да направят паметник като повечето хора, но не. Виждаме едно доста хубаво местенце за отдих, за да не припомня на хората, че тук са ставали лоши неща. Хората са го измислили, наистина са го измислили. Следващото място е, не знам кое. Следвам тълпа. Сега се намираме в метрото. Разбира се, на Ню Йорк, което трябва да покажем. Ето го, чайте сега и да не завираме едновременно. Цак. Това е метрото, върто. Мирише на пикоч, много е задушно. Нашето със сигурност е 10 пъти по-яко. Даже не 10 пъти, може би 20. Ще го видим и вътре. Забравя да снимам отвътре заеби. Та сме на Staten Island в каквото Staten Island фери. Ще фанем едно фери, което е безплатно, да отидеме да пообиколиме малко, да сме по-близко до статуята на свободата, да я видим с тази факла как развява и дава свобода. Тук точно на входа имаме полиция с кучета, които аз викам, сега ако това почне на рандом да ме налая просто защото ме мрази, поправиме, ще ме опандизат веднага ли? Аз съм си спокоен и мирен гражданин. Сега даже ще ви покажа отдалече статуята, но от доста далече. Ние сме наистина доста далече, но фериботчето трябва да може да ни откара до нея. Да сме близо до нея. Ето там. Там в далечината. Качихме се на фериботчето. Сега наистина ще е много готино, като се доближи повече, ще е една идея по-готино. Гайс. Добре си. Там отиваме сега към женицата. Към дъртата. Реално бабата още е далече от нас. Честно казано, от моите очи изглежда доста близко, но на камерата не изглежда толкова близко, колкото трябва да е. Изглежда даже доста далеч. Гайс, ето така най-максимално мога да доближа с камерата. Това е което мога да вземем като кадър, но пак е доста добър кадър. Взимаме го. Иначе ето толкова далеч сме реално. Реално сме ето толкова далече. Но браво на телефончето ни, че може да зумва. Вау! И в бекграунд аз имам Ню Йорк. Това наистина е флекс. Даже голям. Че аз съм на това място и мога да се похваля с това нещо. Така сега решихме на връщане да вземем друго фериботче, което струва $4. Но обаче пък минавало по-близко до статуята на свобода. Така че да видим колко по-близко минава. Тук що някакъв пичага просто ми каза, питаме дали съм ютубър и аз му казах, ще бъда. И той такъв ми вика, добре братле, да ме запомниш, когато станеш известен. Той ме хъсва, но той ми даде подкрепа, бутна ме и ми го пожела ми да успее. Така че трябва заради него сега да успее.
Изда. Стига говори на испански пъти, бе. Хуан! Хуан! Juan, say something for the vlog. Наистина пристигаме на много як фон. Пристигаме на фон от филмите буквално. Все едно това зад мен е картон и мога да го бутна. Все едно не е реално. Но обаче и сега ще видите след малко, защото ще си стъпи. Как е Ню Йорк и Таймс Скуер през вечерта. О, мале, последен ден. Последен ден, хора, в Америка. Последен ден да мога да видиш просто един съвсем различен свят от хора, сгради, начин на живот, култура и каквото и да е. Amazing, наистина, невероятно. Невероятно. Просто изобщо не съжалявам, че съм дошъл тук. Не разбирам хората, които съжаляват. Това е един експириенс, независимо дали ще се върнеш с пари или не, който си заслужава всеки път. Първата година аз се изхарчих абсолютно всички пари, само за да пътувам. И затова пътувах на доста места. За да може тази година да спестя повече. Но въпреки това, аз пак пътувах. Не съжалявам изобщо за нито един похарчен лев, който съм направил до сега в Щатите. Само гледай. Така, през цялото време като един малоумник, аз съм бил с изключен микрофон. Не, че съм бил с изключен микрофон, а просто самия ресивър на микрофона не беше включен в моята камера. Записвах с най-нормален микрофон, така че предполагам вие ще сте видели едни субтитри. И сега изведнъж рязко ви се е изчистило аудиото. Съжалявам за това. Но пак да ви покажем, не че има разлика, но небостъргачите са уникални. Включваме се много готино. Включваме с полицията на бекграунд. Тук имаме влакчета, БДЖ-то и е там в далечината, между другото мога да видите мяза малко на Люлин и Филиповци. Нещо такова. А сега в момента просто сме в центъра. Сигурно така си го представят хората. Ама пак центъровате. Диди баротарикатес. И тук отзад моите братя имигрантчетата. Пак с бизнесчетата, с дюнерчета. Опусти всичко. Тия арабски песни, бе. Дюнерчета. Готино. Некви готини снимки могат да се получат тук. Така е, некви готини снимки могат да се получат, наистина. Сега особено като се доближиме. О, това е много готино направено, наистина. Много готино направено. Стиете. Сега ще отиваме по-бързичко към Times Square, защото виждаме, че зад нас се задават едни много тъмни облаци и мога да затряска много силна буря сега в момента. Така че ще трябва да отидеме. А това между другото е брутално отдолу да го видиш. И тук имаме някакъв BGS мол, брато, с бати големия небостъргач до него. Ама трябва по-бързичко да ходим към Times Square, защото ще завали множество. Направо на торнадо го виждам. Хуан. Манхатано. Introduce yourself to the Bulgarian people. Who are you and what you're doing? In Bulgarian? Nah, in English. Hi, I'm Juan. I'm from Colombia. I'm a J1. I'm a psychologist. I study history, and I'm Teddy's friend. He's my friend. We was working together, like he missed the whole thing that We worked together how last we met summer. and stuff. We worked together this Literally. summer. You say introduce yourself. Yes, So I was talking about me, not you and me. We worked together the last year, and we work together this year, and now we're in New York together. Because it was not on occasion. It was like really random, to be honest. Because like we didn't plan that. Like we planned it, but at the end, because we understand that we have the same flight tickets, like on the same dates. И страпна ми много жестоко някакъв нерв на ръката, брат. Сега в момента изобщо не ми е комфортно да си държа телефона отпред. Тя отзад сигурно може малко да се притеснява, че ги снимам, ама нищо, той изтели, че ги снима. Той не се притеснява. Ау, Empire State Building, бе! Замислили ли сте се как го правят толкова бързо? Как го правят толкова бързо, като Кинг Конг го разруши един път, два пъти, три пъти, той много пъти го разруша. Да и Спайдърмен се е бил там в тази сграда, как изобщо съществува още 100%, много бързо трябва да я строят на ново.
Да, и за хората, които са тъпи и ще повярват на това нещо, се е бам, защото има и такива момици. Това е Madison Square Garden. Вау, тук играят Ню Йорк Никс. Започваме сега, между другото, в мелето. Започваме да стискаме телефона яко, защото не се знае тук. Има много ненормални, които тичат и грабят. Така че гледаме да ни грабнат нещо наше. Тук вече започваме наистина много да навлизаме в индустрията и забързания живот на Ню Йорк. Усещаш как наистина всеки спи и дъпна малко крачката и ти също си задължен да я спи и дъпнеш. Въпреки че в момента ходим с нормално темпо. Не е чак толкова забързано. Сега като отидем на Times Square, там вече е малко гъчканица. Там ще е бутаница, ще има тиктокъри, ще има шоута, ще има не знам си какво. Лудница ще е там. Ще има просяци, ще има хъсвари. Такива са си там. Опасни са. Бекграунда е един път. Къде се намирам? Къде се намирам? Бях на Madison Square Garden. О, мага! Уникални рекламки навсякъде. Постери вървят. Небострагачи, шум, живот. Лудница, яко лудница. А даже сега те първо отиваме към Times Square. Яко лудница. Наистина се промени аурата просто на Ню Йорк. Деям, косата ми на брат. Вау, гледайте към кое отиваме. Тук ще се опърлиме, тук ще се умиришем на печено пиле. Само на панера в Севлиево. Шатрите. Не мога да се занимавам с косата ми, наистина не мога да се занимавам. То духа постоянно някакъв вятър от някъде и е много объркващо. Не мога да я направя. Тук започват страшни гледки. Даже тук може би ще обърна камерата, аз не знам. Скейте, каква е готина работа, бе? Ево. Ето така мога да виждате. Същото нещо, което аз виждам. Това разбира се не е заснето с очилата, заснето е с просто задната ми камера. Сега просто не виждате мене, защото тук наистина е много готино да се разгледат другите неща. Много готино изглежда. Винаги ми е било, като бях по-малък, мечта във всичките тия игрички, във всичките филми. Е това място, което е с гигантските реклами, да дойда и да го видя. И миналата година го видях за пръв път. И бях много хайпнат, наистина много хайпнат. Бях забрал колко е готин коп. Представете си, това е центъра на града, в който живеете. И това е всеки ден. Всеки ден е такава лудница. Тук между другото да видим някой известен също е доста вероятно. Мога да го видим. Само че ние вместо това виждаме клошари. Не виждаме известни хора, а виждаме клошари. Това е много готино. Имаме много магазинчета, много нелегални бизнесчета, сувенирчета, глупости, карикатури, глупости. Имаме наистина доста голям избор от неща, които да... О, там виждаме Мики Маус и Мини Маус в далечината, които взимат паричките на малките деца. Ето тук виждаме $10 за някаква вълна. За някаква прежда $10. Ето там между другото червените стълби, известните червени стълби на центъра на центъра. Центъра. На пъпа на центъра. Червените стълби на Times Square, където там абсолютно доста филми са снимани също. О, виждаме, имаме Елмо, имаме Мики и Мини. Обаче, така като гледам нещо, лицата им са махнати. Имаме Кинг Конг от някъде. О, тук има доста хора. Наистина има доста хора. Преди не мисля, че ги имаше тия масички между другото. Беше просто по-разширена улица и аз се спомням как беше, но не знам дали ги имаше тези масички миналата година. Вижте. Красота. Уникално, бе!
Абе, уникално, бе. Лешник за мен. Що? Защото се реши да ме доведеш на това място. Що е, какво? Виж какво е готино? Всякъде ми ме реши на панера в Севлиево и всеки момент съм склонен да изям някой тайландче. Тук също така има толкова луди хора, че си нямате и на идея. Тук има толкова просто тиктокери, известни и такива, които правят контент, че мястото малко се е превърнало в ненормалщина, отколкото в нещо, което да е забележителност. Също така тук имаме от тези хора, които са като просеци и просто правят снимка на вас, без да ви казват, след това да ви я показват и ви казват $10. $10 ви гонят, докато някак си не ви пречупат. Затова просто не обръщате внимание на никой. Вероятно много хора и в момента и нас не снимат. Все някой понякога ще дойде и ще ни каже: харесва ли ви тази снимка? И ние ще му кажем: бе, помня. Ти знаеш ли с кой си имаш работа? Зад мен минава статуята на свободата, между другото. Доста интересно. Там имаме Мики Маус, който обаче в момента Мики Маус е в почивка. Много снимчища, много нещо. А защо на стълбите са ги заградили да не може да се сяда на тях? От какъв зор? Преди беше full max на тия стълби, а сега са забранили да се сяда на тях. Не е знаено защо. И отпред има някакъв паметник, който не мисля, че този паметник преди го имаше. Уоу, тук толкова филми са снимани и аз съм тук, човек. Само погледни. Вели. Даже това ми е за втори път. Куршипо. Това е, което виждат нашите очи, чуваме само скърцане. Може би ще се получи някакъв много... това как застана пред мене. Ще се получи някакъв готин TikTok, ама отстрани не е чак толкова много готино. Само вижте камера ломана, моля ви. Тя прави цялата игра. Наистина. Ами видяхме малко шоу, сега ще отиваме да хапнем в Макдоналдсчето и ще продължим да разгледкаме други неща. Мога, гайз, видяхме самия него. Спайдърмен в далечината. Далечината го виждаме. Спайдърмен, братлето, какво прави на Таймс Скуер? И защо просто се разхожда, а не се свингва на сградите? Какво става? Защо има DJ в фастфуда? Защо има в Rising Canes DJ? What the fuck? То тук е купон в фастфуда, бе? Хора, много се наявахме. Твърде много се наявахме, наистина. Шкембето ще избухна след малко. Беше много вкусно за първ път ядох от този фастфуд, тази верига фастфуд. Беше много вкусна, наистина. Беше уникално пиле има тия хора. Сега трябва малко да изразходим и да слегне. Сега ще отидем да пиеме на някакъв, колкото разбрах, руфтоп. Някъде. Така че сега ще видиме колко е готин. Тъй като аз съм твърде малък и не можах да влезна в руфтопа, защото трябваше да съм над 21, аз нямам 21, имам 20 и заради това нещо трябва сега просто ние да си вземем алкохол от 7-Eleven и от по-скоро от някъде друга, защото тук няма, но просто ще си вземем алкохол и ще се приберем и ще пием в нас. За жалост така ще приключи нашата последна вечер в Америка по този тъжен начин, но няма какво да се направи. Радвам се, че съм млад все още и си го мога. Хора, това беше нашето приключение. Бракнал съм огашите в гетото. Я кажи къде си бръкнал. Това е в Бански го нося, защото сме останали само с мръсни гащи. Това беше приключението, това беше края на една уникална сага. За мен абсолютно всеки един момент беше много златен и много хубав. Радвам се, че и Стелича участваше в тези моменти, така че... Вчера си го можахме, преди сън можахме си го.
Да, като за последен ден си го можахме. Нямаше какво повече да направим. Това беше максималното, което можеше да вземем. Така че... само бих казал... Благодаря ви, че гледахте. И ако всичко това ви е харесало, може да се абонирате и да натиснете нотификациите за някое следващо влогче, клипче или каквото и да е от порядъка. Тир трябва да минава обаче. Така че... също така, вие изобщо не сте готови какво идва. Нямате си и на идея. Затова по-добре се абонирайте. Да.